Здравейте всички, днес играем Minecraft, Ironcraft. Извините, малко съм болен. И днеска мисля да играем PvP и затова да отидем да си вземем неща. Да, извините, просто капсулка ми е включен. Съм качвал от 1 или 2 дена, това е защото нямах време просто. Не такива. Искаме си фул айтеми. Така. Останали са ми малко айтеми. Но пък имам мечове и даймонд блокове. Това. Поне мога да съм сигурен, че имам такива. Това ще отсваля. Да проверим тези буклуци тук. Всъщност не, това ще не трябва. Ще взема 15 легендарки да имам. И това, което ще правим е, виждате, имам хедшоп, който хедшоп е празен. Последно имаше една глава за 50 000. Хедшопа ми е празен. Празен. Тук имам глави и бяха ме набутали с тях. И то много жестоко. Защото всичките са без скин, а аз дадах 4 ето такива сетове за тях. И просто ми стана лошо изобщо, като разбрах, че са без скинове. Да, и сега ще трябва да учим на War PvP клетка. И да убия малко ботчета, което няма тук. Да, значи ще отидем на War PvP. Тук има доста. Да. Мисля, че вземем едно място, където има много ботове. Там се вижда един. Тоест искам да е тим, просто да му се промъкна. В ОМГ издебнаха ме. Така става. И тези главички сега ми трябва тук, но мисля, че Warp XP трябва. Да, Warp XP, може би ще ми паднат глави от скелети. Малко ще да взема. Да. Ако оставиш нещо за мене. Буклук. Добре. Нищо. Пак ще отидем на War PvP клетка. И този път ще чакаме там. Искаме някой бот да дойде. Да, това не е бот. Да. Определено това не е бот. Но PvP си е PvP. То с малко хузуни мяса, но хубаво така. Стренчки ли пи този? Аз нямам. Поне легендарките регенват, защото сгенички си му точат. Да, ще го правя. Извините, просто... Извините, ако
Да, моля се. Добре. Си пак 13 легендарки в мене, поне да ги оставя. Поне да ги оставя легендарките, другото не ме интересува. Да, RobBG. Значи, ще пробваме с купуване. И трябват ми доста глави. Ако играете в този сервер, той се казва Ironcraft, моля ви, дайте ми глави, аз ще ви ги платя. Максимум по 100 000, защото аз искам да са хубави по 100 000, пък почти никъде няма такива. RobBG продава глави, но неговите са 1 милион скелет глава. И то даже не е удар скелета. Този D-Dream просто лъжец. Голям лъжец е. Ами, аз мисля, това да е за този клип, не можахме да намерим глави. Но, да, това ще бъде за този клип, дано ви е харесал. Харесайте, абонирайте, коментирайте. И забравих да ви кажа нещо. Скоро ще правя влог за 150 000 абоната, ако успя да ги събера, естествено. Не, аз пък 1000, извинете, обърках се, 150 абоната. Значи, този влог ще бъде въпроси и предизвикателства. Моля ви, пишете ми въпроси и предизвикателства долу в коментарите, не горе, долу. Пишете ми, моля ви. Да, и това е за този клип, дано ви е харесал. Коментирайте, харесайте, абонирайте се и чао!